А добър ден! Четка Омега, свински косъм, купичка алуминиева от едно време, сапун Дио от едно време, произвеждан в Толбухин, самобръсначка Юма, нощче Бик. В интерес на истината стана не лоша пяна. Сапунът е под формата на стик. Видеото е съвсем непланирано и импровизирано. Натъркав го на дъното на купичката и разбих четката. Да видим. Юмичката. Сега казвам, че се заформя едно много прекрасно бръснене. Чудо. Чудо. Пичове, юмата е страхотна. Няма да забравя преди не 3 години. Когато бях млад и зелен, прохождащ класическото бръснене, сега съм само зелен. Да, тогава един човек продаваше табак. Сапуни, шайби. Табак е задължителен за всеки любител на класическото бръснене. Той ми каза, вземи си една юма и се бръсни, не се занимай с глупости. Сега го разбирам. То май това нощче не е лошо. Просто вау! Това беше феноменално минаване. Количеството пяна не е обилно, но ще стигне за още едно минаване. На контра да видя как ще се представи. Четката малко се скуби, тя не е нищо особено. Свински косъм, просто комбинацията с оранжевото ми допада. И затова реших да я прибеда на сигурно. Така, Юма Бик. Чудо.
якото бръснене. Иро, ела да провериш дали съм се избръснал гладко. Ела да провериш дали съм се избръснал гладко. Няма майтап, няма измама, това беше бати якото. Нормална реакция от щипцата, която ще рече към едно. Нищо повече. Ароматът, който остава от сапуна и стипцата, е ужасен обаче. Смрад. Доста е зле. Това ми напомня, че никога не обирайте стипцата. Пяната с стипца изключително гадно е. Засилвал се аромата. Да, засилва се смръдта. Аз съм се отбръснал перфектно. Aftershave. Кулман. Юма. И нощче бик. Много добра комбинация. Приятен ден. Бъдете разумни. И направете своя избор правилно. Не ви агитирам, просто денят е такъв. Всичко добро. Приятни и меки бръснения. И не забравяйте, Юма, ето ме, може да бръсне и то много добре.